Тази гривна ми е подарък от Марина. 2016 година станаха големите скандали с Фонда за лечение на деца, където бях част от Обществения съвет почти 7 години. Когато се говори за скандали в институции, много рядко човек се сблъсква с реалното измерение на това какво означава една институция да не работи. Марина беше едно от децата на фонда, болна от левкемия, която точно заради всичките тези скандали много трудно се стигна до решение за финансиране на нейното лечение във Франкфурт. Преди да заминат за Франкфурт, Мария и Ники, майката и бащата на Марина, много настояха ние да се срещнем. Тогава Марина ми подари тази гривна. Аз не исках да приема този подарък и казах, айде да ми подариш гривната тогава, когато се върнеш. И тя каза, айде вземи я, пък аз ще ти подаря втора, като се върна. Марина почина там във Франкфурт, така че тя не можа да ми подари втора гривна. Тя и всички те са част от моя живот. Когато аз съм се опитвала и форума, и екипа, независимо всъщност от всичко, независимо от обстоятелствата, да прави най-доброто за тези хора, които са в крайна нужда. То си е част от мен. Усилията не съм ги полагала лично само аз и успехите и неуспехите не са били лично само мои. Работили сме винаги в мрежа с страшно много хора, които тогава се включиха в битката за това фонда да работи добре и Обществения съвет да функционира. Промени се постигат само когато има общи и споделени усилия, когато има доверие, битките се водят много по-лесно. Всяко дете си е самостоятелна история. Дори тогава, когато едно лечение е осигурено навременно и по адекватния начин и то не е успешно, за мен остава мисълта, че ние като общество и родителите са направили възможно най-доброто за тези деца. Защото в крайна сметка това някой да си отиде с достоинство, за мен е белег за нивото на цивилизованост на нашето общество и на нас като индивиди. Дарителския форум беше създаден от дарителски фондации, които да споделят помежду си общи идеи за програми и инициативи, които биха били полезни за обществото. Той много бързо надскочи своята основна задача. Няма как изолирано да помагаш и това да е от полза. Да, може да се помогне на един конкретен човек, за решаването на един конкретен проблем на една малка организация някъде в страната, но задачата на форума е да има систематичния поглед, да погледа от високо, в който да дава смели визионерски решения за това какви по-големи неща от единична помощ към някого могат да се случват и те да бъдат пример за цялото ни общество.